Drop it. Поздраво хора, аз съм Илиан и искам да ви кажа да ми пишете повече въпроси и аз ще отговарям на тях. До тук са ми написали три въпроса. До тук са ми написали 3 въпроса. Нека да станат повече, за да бъде видеото по-дълго и да отговарям на повече въпроси. Относно за предизвикателствата, предизвикате ме още неща. Тези, които са ме предизвикали, са малко. И за тях същото. Предизвикате ме повече, неща да правя. И така. След малко чакаме и Дабос да дойде. Да ви каже той за неговите там глупости. Какво ще прави, какво ще накова, какво ще такова. Го чакаме всеки момент да дойде. И така, пак ви казвам да пишете повече въпроси и повече предизвикателства, за да стават самите видеа повече. И така. Това ще бъде, след малко Дабос ще дойде, ще снимаме клип с него. И така, чао. Така, върнах се отново. И искам да ви кажа, че Дабос още се бави. Тая шматка не знам кога ще дойде. Голяма шматка, казвам ви. Така, относно за всичко и... Какво стана, бе? Връбче се издрайфа върху мен. Ще се върна след малко, докато се изчистя. Сме се отново, тук вече Дабос пристигна най-сетне. Здравейте хора, аз съм Дабос. И кажи си ти. Така, пишете ми предизвикателства и въпроси и аз ще отговарям на тях. И ще прави предизвикателствата. Възможно най-скоро, защото аз чакам с нетърпение да му гледам въпроси и отговори и предизвикателства. Но, като за начало аз ще снимам повече гейминг клипове, много ясно. Добре. Моята мечта. Твоята мечта от дете. И така, какво друго? Някой път, като си вземем GoPro, на мен ще ми дойде на 22 юли, ще заснемем едно клипче с GoPro. Ще бъде изненада. Къде ще? Ти? Не се знае дали ще имаш GoPro. Не, напротив, знае се. Казали ли си? Да. И така. И окей хора, това ще бъде всичко от нас. Чао, чао! Чао, чао! Сме с отново, тук вече Дабос пристигна най-сетне. Здравейте хора, аз съм Дабос. И искаме да ви кажем, че вече мога да пишете на него въпроси и предизвикателства. Той ще отговаря на въпросите и ще прави предизвикателствата. Възможно най-скоро му ги напишете, защото нямам търпение да гледам. И... Това беше от мене хора, надявам се видеото да ви хареса. И ако така, не забравяйте да се абонирате, да го покажете, да го харесате и да го споделите, което не е чак толкова важно и чао!